Здравейте! Ще ви покажа какви хранички приготвям на вече 8 месечното си бебче. Това са рецепти, които могат да бъдат приготвени от 6 до 10 месеца. Естествено, всяко дете е различно. Аз приготвям тези неща, защото имам тези продукти на разположение. И защото горе-долу кухнята тук е такава. Тази вечер варих на Беатрис карфиол. Така че сега ще смеля на Роби малко карфиолче и ще му го замразя. После го смесвам с останалите зеленчуци. Беатрис много държеше да се снима в този клип. Това е нещо, което приготвяме за цялото семейство. В нея има малко домати, моркови, целина. Няма сол. Сега след като е вече почти готова, има и лук, забравих да кажа. След като е готова, ще изключа. Ще извадя колкото е необходимо и ще го разбия с пасатора. След това ще го сложа в тези формички, тъй като те са малки, за да имам по една порция, която да прибавям от време на време на Роби. Ще ги замразя в камерата, тъй като варивата не са нещо, което се яде всеки ден. Уби комарите ли, Миш? Браво! Тъй като варивата не са нещо, което се яде всеки ден, ще ги добавям от време на време, като малки порции към някаква друга храна. Ето е топлата готова лещичка. Да слагаме. Ето така приготвените формички прибираме в камерата. Ето това е още един вид храничка за Роби. Да, Миша, това е храничка за Роби с морковчета, картофи, целина. Листата на целината също съм ги сложил, защото са много полезни. Вече са сварени, оставил съм малко от водичката и сега ще ги сложа в пасатора. Това е още един вид храна, подобна на предишните, само че е с тиквичка. Се запара и не се вижда много добре. Тиквичка, морковче и целина, без никаква сол. Част от храничката ще сложа в кутичката, а останалата в тези кутийки ще приберем за през седмицата, когато нямаме време да готвим. Към зеленчуците ще добавя една рибка, която е замразено месо, което съм приготвил преди няколко дни. Всеки ден на обяд давам по една такава порция месце на Роби, заедно с зеленчуци. Тези формички съм си ги взела, както и кутийките от Икея. Много са удобни, защото успявам да си консервирам и да си регулирам порциите. Месцето, пилешко месо, забравих да кажа, със съвсем малко водичка. Сега ще го размразим, без да го преваряваме и го добавяме към зеленчуците. Ето ги приготвените порциики, които сега ще сложим и ще замразим в камерата. Това е храничката за днес.
Това е прибавеното месце, което разбивам добре, защото той още няма зъбки и мъничък не може да сдъвчи. Сега ще добавим малко олио, малко пармезан. Ако храничката е все още рядка, по принцип добавям някакви нишестенца, като съм си купила натурални такива, които са специално за бебенца. Ето имам крем Турис, царевица, тапиока и ориз и грис. Решавам да сложа грис. Тук пише, че се използват от над 6 месечни бебета. Иде готовата храничка. Ето това са храничките, които по принцип предлагам. Общо взето, това са храничките, които много често приготвяме през този сезон. Като цяло, ползваме и... Горе-долу това са храничките, които приготвяме на Роби напоследък. Той все пак си хапва нормална човешка храна само от около 2 месеца и половина. Така че за сега не съм прибавяла кой знае колко много нови продукти. От време на време добавям в тези зеленчуци, които ви показах, и грах. Като цяло се старая да не му давам повече от веднъж или два пъти в седмицата варива, като леща и грах. Тиквичка, морковче, картофче му давам почти всеки ден. Той сега се спинка тук на мене. По принцип е хубаво да се знае, че моркова запича, както ориза, така че с оризовата каша не трябва да се прекалява. Също трябва да не се дава повече от 3 пъти в седмицата. Ябълката също запича. В момента не се сещам кои други плодове и зеленчуци запичат. Така че е хубаво да се разнообразява храната. Дори да се правят на по-големи порции, да се замразяват, трябва да се редуват. Хубаво е детенцето да яде от време на време слива, банан, в зависимост от сезона. Аз все още давам на Роби банан, слива и повечето плодове, да не кажа всичките, на готови кашички, защото, както установих с Бетрис, в тази възраст, в самото начало на захранването, нямат огромно желание да ядат сурови зеленчуци. Трябва ли леко да му ги преварям, което убива всякакви полезни вещества, или трябва да му търся някакви специални, много меки, много сладки. Така че напоследък предпочитам да му дам готови хранички, тъй като те са приготвени достатъчно добре и са сигурни. Да не кажа, че много от плодовете, които купуваме от супермаркета, са пълни с неща, които не знаем. Тоест, възможно да имат нитрати, не знам точно къде са отгледани и така нататък. Така че ако нямам възможност да купувам от някой пазар, е хубаво да давам готови хранички като плод. Поне в моя случай аз така решавам за детето, защото си хапва и това е важното, защото в началото все пак не е свикнал на повечето вкусове, не е свикнал на ритъм, не е свикнал на яденето като цяло, на дъвкането на храна, няма зъби, преглъщането му е странно и така нататък. Тъй че редувам готвена храна вкъщи с такава, която е вече приготвена, готова в бурканче. Хубаво е, според мен, от време на време, дори да не е всеки ден детето да яде храни от бурканчета, защото, както сега на нас се налага да пътуваме, не се знае къде може да се наложи да
се премествате, където няма как да носите сготвена храна или поне няма как да носите такава за повече дни, освен за първия, в който пътувате, защото започва и да се затопля времето. А дори ако излизате навън да се храните с приятели в ресторанти, ако отидете някъде на излет или на море, хубаво да не рискувате в топлината да носите домашно приготвени храни, а да вземете консервирани в бурканче, които са по-издръжливи на топлина и няма да се развалят, няма да дадете развалена храна на детенцето. Това е горе-долу от мен. На момента, по-нататък ще има ново видео за хранене на по-голямо дете, когато започне вече да яде по-сериозни неща.